по DMAX спортове. Огала! Шампионска лига, здравейте! О, братя, как сте? Малко сморчи, тук просто зимата е малко така студена и спортуваме, че няма дърва. Всичко е глад. Ставачка! Охо! Раз, два, три! Охо! Малко загрявки. Уважаеми зрители, раз, два, три. Давай! Това е за сега всичко за това, за спортистите. И това е от мене. Весели празници! И чао! Очаквайте следващото продължение! Yeah!